Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате емисията новини на кабелна телевизия Странджа. Възстановено е движението по път 1-7 в участъка на територията на област Ямбол, който беше временно затворен за движение на моторни превозни средства. Възстановено е движението на моторни превозни средства по път 1-7 Петолъчката Окоп Елхово граничен контролно-пропускателен пункт Лесово в участъка Кръстовище Коневец Кръстовище Кирилово. От 6 октомври тази година пътният участък бе затворен във връзка с изпълнение на строителните работи на обекта. Областно пътно управление Ямбол призовава водачите на моторни превозни средства да спазват времените ограничения, да шофират внимателно и със скорост съобразена с условията на пътя. Организацията на движението се наложи във връзка с ремонт на участъка за обект, извършване на ремонтни дейности по метода студено рециклиране, както и с оглед безопасността на движението при извършването на строителни и монтажни работи. За продължаването и довършването на основен ремонт на един от най-важните пътни участъци в областта, път 1-7, държавата отпусна 4 милиона и 200 хиляди лева. Фирмата-изпълнител приключи обекта в предварително планирания срок за приключване на ремонтните работи 30 ноември. Ремонт бе извършен на участък от 8 км, като останалата отсечка до град Елхово и околовръстния път на град Елхово е сред приоритетите за следващата година. С изява на младите таланти, основно училище Свети Паисий Хилендарски отпразнува днес патронния празник на учебното заведение. Днес ученици, учители и ръководство отпразнуваха с празничен концерт патронния празник на основно училище Свети Паисий Хилендарски. Училището, в което се учат на знания и умения, училището, което ги насърчава да развиват и изявяват своите таланти. За празника бе отправена покана към учениците с творчески интереси, които умеят да пеят, танцуват и свирят на различни музикални инструменти. Именно младите таланти на учебното заведение върнаха обикновения ден в празник. В празничната програма се представиха мажоретките с ръководител Иванка Стойкова и вокалната група с ръководител Светла Стоянова. Първите си опити в модерните танци показаха Габриела Колева, Пламена Янчева и Ивайла Валева. Изпълнение на Гайда представи Митко Митев. С изпълнение на Йоника се представиха Стоян Георгиев и Алексия Василева, а на китара свири Валентин Колев. Асия Илчева и Дойка Иванова изпълниха песните «Ходих, мамо, погледах» и «Миши късмет». Водещата на празничната програма призова възпитаниците на основно училище Свети Паисий Хилендарски да преодолеят своята срамежливост, за да се докажат като личности, а призивът към учителите бе да създадат в своите класове група на талантите, за да стимулират децата към изява и всички да се научат да уважават техния труд. Като част от мероприятията за отбелязване на патронния празник на основно училище Свети Паисий Хилендарски, вчера се проведе открит урок на тема «Учим заедно християнските празници». В народния живот и в народното творчество материалната и духовната култура са в основата на произведенията, които се изучават в пети клас в часовете по литература. И ако словесното народно творчество е хлябът за българина, то за учениците от пети клас, които посещават часовете по свободно избираема подготовка по български език и литература, то е духовна награда. Всеки час, свързан с фолклора, е едно необикновено пътуване към българското. Фолклорните празници и традиции съпровождат българина още от неговото раждане и се предават от поколение на поколение.
Гости на интересния открит урок бяха директорът на основно училище Свети Паисий Хилендарски госпожа Бързулова и помощник директора господин Бординяшки. Фолклорният урок бе организиран от учителките Красимира Петрова и Майя Иванова. Учениците от 5 и 7 клас представиха какви са били календарите през древността – древноегипетски, прабългарски и лунен календар. Традиционна българска народна песен представи ученичката Дойка. Възпитаниците от основно училище Свети Паисий Хилендарски показаха, че знаят какви са обредите и обичаите през зимните празници, Бъдни вечер, Коледа и Богоявление и традициите на пролетните празници Трифон Зарезан, 1 март, Лазаров ден, Цветница, Велик ден, Гергьов ден и Еньов ден. Госпожа Бързулова поздрави децата и учителите за доброто представяне по време на открития урок. На официална церемония днес бе открита нова конферентна зала в професионална гимназия Стефан Караджа. На официалното откриване на конферентната зала директорът на професионална гимназия Стефан Караджа, инженер Христо Петев, благодари на всички, които са уважили домакините и присъстват на събитието. Новата зала е важна придобивка за учениците, учителите и за жителите на града ни. Господин Петев изрази надежда, че залата ще бъде използвана ефективно и за подобряване качеството на образованието и на обществения живот в град Елхово. Гости на официалното откриване бяха кметът на община Елхово господин Петър Киров, Роса Георгиева, главен експерт в регионален инспекторат по образованието, представители на регионален център за кариерно ориентиране в училищното образование, директори на училища от община Елхово, учители и други. Новата конферентна зала бе открита с презентация на проект «Система за кариерно ориентиране в училищното образование», представена от Инка Атанасова, директор на основно училище Свети Свети Кирил и Методий. Новата конферентна зала е разположена в производствената база на професионална гимназия Стефан Караджа, разполага с 50 места с възможност за включване на компютърна система. Залата ще се ползва за учениците от професионалната гимназия по специалностите екскурзоводско обслужване и малък и среден бизнес. Ще се провеждат различни обучителни курсове от професионални гилдии, организации и учебни заведения. Това е първата изградена многофункционална конферентна зала в община Елхово. Плановете на ръководството на професионална гимназия Стефан Караджа е през следващата година в залата да бъдат инсталирани и 15 компютърни конфигурации. Средствата за изграждането на залата, около 25 000 лева, са осигурени от бюджета на професионалната гимназия. Кметът на община Елхово пожела успехи при ползването на новата конферентна зала. Като част от мероприятията за празника на гимназия Свети Климент Охридски, днес се проведе лингвистично състезание по английски език. Във връзка с предстоящия патронен празник на гимназия Свети Климент Охридски, днес се проведе поредното съпътстващо мероприятие – лингвистично състезание по английски език. Общо 60 ученици в три възрастови групи взеха участие в състезанието. Във всяка възрастова група ще бъдат отличени по трима победители, които ще бъдат наградени в деня на тържественото отбелязване на патронния празник на 7 декември. В фоайето на учебното заведение подредена изложба на тема –
своето училище. В понеделник от 14 часа започват спортните състезания, посветени на патронния празник. И през тази година ще се проведе превърналия се в традиция конкурс «Аз компютърът и», като акцентът тази година е поставен върху цифровата фотография. Конкурсът е с начален час 16:30 часа във вторник. В сряда от 14 часа официално ще бъде открита изложба на тема «Венерически болести и спин». В четвъртък от 14 часа продължават спортните състезания за празника. Кулминацията на празничните прояви ще бъде в петък, 7 декември в физкултурния салон. Ще се проведе празнично шоу за патронния празник на гимназия Свети Климент Охридски. Утре от 9:30 часа Общински съвет Болярово ще проведе 14-то си редовно заседание. На заседанието на Общински съвет Болярово ще бъде представен отчет за работата на вестник Крайгранична искра по отразяване на проблемите в общината и работата на общинска администрация с предложение за бюджет за 2013 година. Кметовете и кметски наместници ще представят отчет за работата на общината по закона за нотариусите и нотариалната дейност за периода 2007-2011 година. На сесията утре ще се обсъди отпускането на еднократни помощи на нуждаещи се жители от община Болярово, а също и промяната на бюджета и инвестиционната програма на общината за 2012 година. Вчера около 19 часа в районно управление полиция Елхово е получен сигнал от 78-годишна жена от град Болярово за това, че след получено обаждане по домашния телефон е била измамена с сумата от 3000 лева, които са били необходими за спешна операция на дъщеря й. По случая работят служители от районно управление полиция Елхово. Новините от областта. В периода от 26 до 28 ноември екип от експерти на местна инициативна група «Партньорство Кандава» от Латвия бе на работно посещение на своите колеги от местна инициативна група «Тунджа». Целта на посещението е подготовката на съвместен лидер проект по мярка 421 «Вътрешно териториално и транснационално сътрудничество». В рамките на визитата представителите от Латвия се срещнаха и с ръководството на община Тунджа. В програмата им бе включено посещение на Националния археологически резерват Кабиле и дегустация на местни вина в винарска изба Марвин в село Хаджи Димитрово. От 23 до 25 ноември в екохотел Здравец Пловдив се проведе семинар «Училище по доброволчество» с участието на доброволци от Български младежки червен кръст Ямбол, Бургас и Пловдив, представители на Оперативното бюро на БЧК, директори на областни секретариати, щатни специалисти, национални обучители и други. Целта на семинара бе младите доброволци да придобият знания по основни червенокръстки дейности, което ще им помогне да се изберат дейност на Български младежки червен кръст, където да бъдат активни участници за напред в своята червенокръстка дейност. В края на емисията чуйте и прогнозата на синоптиците за времето утре. В петък облачността ще намалее, вятърът ще отслабне, но в източните райони ще остане умерен. Максималните температури ще бъдат около 14 градуса. С това се разделяме за днес, уважаеми зрители. Приятна вечер!